ние в Чара. Здравейте, приятели! Днес на гости ми е Цветелин Атанасов. Сега да голяма част от вас много е вероятно да не свързват това име с образа на най-великия рок-н-рол изпълнител за всички времена Елвис и неговия със сигурност най-успешен интерпретатор. Много съм щастлива да го посрещна, защото той, освен приятното гостуване в моето студио, днес има много важно събитие, което ще се случи в The Brickport, а именно представянето на неговото шоу Viva Las Vegas. Няма да говоря повече, казвам направо здравей на Цецо Елвиса. Здрасти, миличка, много ме е драго да те видя. Винаги сме били някъде, пътищата не са се пресичали, но така сега официално се запознаваме и ме е много драго. Много готин човек си, да знаеш. Успех на всичко, което ти предстои на тебе, защото ти си творческа личност. Трябва да се подкрепяме. Благодаря. И така, аз... Чакай, във Варна сме. Така ли? Ние сме пословични. Вече не знам. Добре, човек. Пословични сме с нашето гостоприемство. Да. Подарък. Заповядай. Невероятно Просеко Ботега. Пожелавам ти до вечера след шоуто или преди. Ти ще прецениш, може би преди по-удачния момент, така за настроение, за вдъхновение на музикантите, да си го отворите с кеф да си го изпиете. Ще го гръмнем. Аз много се обичам музикантите, ще им направя то гъдел. Супер. И така. Те ще бъдат особено щастливи. Бил такъв щедър и готин с всички, с които е работил, така че аз поне малко да се дубля. Благодаря още веднъж. Да, с удоволствие. Как се чувстваш? Първо кажи, във Варна, адаптира ли се с климата с това влажно време? Аз се адаптирах много лесно, защото идвам от морето, така или иначе. Много гравитирам около Слънчев бряг и Черноморието лятно време. И сега стартира турнето. Пак първата ми точка е морска, Варна, любимата ми Варна. Тук е моят чичо, живее с моите братовчетки, така че аз го чувствам много така роден. След Търново, където съм роден, Варна ми е второто така като родно място, където съм израснал, летата и така нататък, така че си го чувствам, все едно съм се дошъл от дома. И затова като първо участие много така ми е спокойно, защото съм си вкъщи. На твоя територия. Благодаря и на всички мои приятели, имам страшно много приятели във Варна, че ме подкрепят и че ще дойдат до вечера наистина за старта на турнето, да го отпразнуваме заедно и така да тръгне, да се вика, по вода. То може и по вода да тръгне, защото се очакват дъждове. Очаква се 35% само след 2 часа, така че ще си върви. Хубаво започна с това, че си роден в Търново. Искам да проследя малко целият ти път и момента, в който стигаш ти до това желание да се имплементираш в образа на този велик музикант, колко певец. Колко дума използваш. Имплементираш. Добре, че не всеки я знае за какво става. Шегувам се. Аз съм от Търново, но нека наблегнем на Велико Търново, защото има още едно на границата, нали, с Турция. Да. Малко Търново. Да поздравим всички. И оттам. И най-смешното е, че аз всъщност съм едно от малкото деца, които са родени в общината всъщност. В самата община? В самата община, защото тогавашния родилен дом е в момента общината на Търново. И аз като съм участвал там, като го пусна този майтап, в първия момент всички са много очудени за какво става въпрос. Но 71 година, когато още имаше динозаври и такива преисторически животни, съм се родил и е било родилен дом, ще да кажа без малко публичен, но родилен. Бил е публичен за деца и снимам през. И сега в момента общината на Търново се помещава там, така. С моето детство всъщност само съм роден и след това още от първата ми година нашите са се изместили в София. Оказва се, че и двата ми рода, бащиния ми по принцип сме от Русенско, но се оказа, че рода идва от Драганово, което всъщност пак е търновски. Така че в един момент се оказва, че и по бащина и по майчина линия съм от Велико Търново и така. Преместването в София какво е наложило? Свързано е с работата на родителите ми, тъй като те двамата инженер-химици и такива много
в науката са горяли, академични личности и са ги прехвърлили. Примерно баща ми е работил в Русе, в Караминчев, майка ми примерно някъде друга и накрая са ги прехвърлили в някакви предприятия, въобще такива институции в София и те са се преместили за по-добър живот, примерно да се каже. И така, ние покрай тях, аз и сестра ми. И добре, в София. Кой в това семейство на хора на науката, на инженерството видя твоя талант? Как стана? Никой не го видя, обаче те без да искат, така ме го насъдиха с това, че мой баща е страстен фен на Елвис. Е бил. Ага. А пък като са се запознали на някаква танцова забава, която са спечелили за най-добре танцуваща двойка на рок-н-рол парче на Елвис Jailhouse Rock. Да. И са си казали, там са се сгаджосали, вече станали си близки и са си казали, че един ден, ако имат син, ще го потопят в тая свързана с Елвис. И така речено сторено, аз бях някъде около 4-ти клас. Баща ми имаше един студент, който беше избягал в Лондон и се водеше невъзвръщенец, защото тогава, нали, който избяга на Запад, нямаше право да се връща в България. И по някакви тайни канали беше му изпратил един двоен албум на Елвис. Няма да забравя, много красив, с много снимки и така плочи. И баща ми вика, идва сега, тате, ще ти покажем нашата младост как е минала. Пускат се песни на Елвис, танцова забава. Баща ми почва да показва едни страстни танци. Той Бог да го прости, беше много страстен в танците, много обичаше да пее, макар че не му се отдаваше, но всичко правеше със страст. И така ме запалиха. И това между другото си остана един от най-милите ми моменти с моите родители. Точно това показано, тая енергия и тая любов, която бликаше в цялото това нещо. Значи буквално беше за около час, обаче така изпълни цялото ми същество с смисъл, с любов, с много... Така бях отполил очички и се кефе. Тая любов влезе някакси в сърцето ми. В началото даже като глас толкова не го възприех, но като тая любов, която строеше от родителите ми, въобще от цялата ситуация. В последствие обаче много скоро след това излезе един филм за Елвис по кината. И понеже едно време нямаше видеа, интернет и такива неща, единственият шанс да гледаш нещо, което ти е любимо, да ходиш на кино. Бягах след училище, дори от училище, за да ходя си купувам билети един след друг и буквално хората се сменяха в салона, аз оставах и продължавах за следващата прожекция. И така минимум 20-30 пъти съм го гледал този филм и вече това тотално ме предразположи към Елвис. А до тогава пееше ли? Беше ли артистичен? Не, аз бях смешно детенце, пухкавко такова, никога не съм бил някакъв известен в училище с нещо да такова, по-скоро като някакъв смотлю такъв, нали. Нищо интересно, обаче тръгвайки по пътя на Елвис, така почна да ставам по-уверен. Той ми повлия и за самата ми визия, и за излъчването, и за това да ставам по-интересен сред съученици. Караме дори в фитнес едно време, между другото не ме гледайте. Сега едно време като ученик доста тренирах и това промени изцяло фигурата ми, защото аз вървях като кюфтенце, така лекичко. Потъркуваш се. Да, потъркувах се, не чак, но да речем, че... Шегувам се. Като бабината питка, да потърколила си виженивка. Вече финалното, което буквално татуира Елвис в сърцето ми, беше това, че моите родители като супер заети научни работници много работеха, много бяха в командировки, нямаше ги. Сестра ми беше с 4 години по-голям от мен. Продължава да бъде жива и здрава. И тя пък излизаше с приятели. И аз бях едно такова малко самотно детство и дете, а пък на всичкото отгоре изпитвах голям страх да съм сам вкъщи, особено вечер, такъв всеки шум ме шашкаше. И започнах да си пускам песните на Елвис, нали, на касетофона, високо набримчени, така да не чувам нищо друго освен него. И това ме успокояваше, ме караше да си мисля, че има някакъв другар с мен. Някой, който е постоянно до мен и ми прави компания. Малко както обичам да се шегувам като Карлсон, който живее на покрива, някакъв въображаем приятел. И така вече се станахме буквално много близки, като брат, като роднина, започнах да го чувствам
И така, вече в последствие, заслушвайки се все повече в неговата музика, викам, що па да не почна да се опитвам да пея. Едно време имаше такива неща, примерно правяха се концерти училищни, да започна да се изявявам, хем ще почнат да ме харесват и мацките повече. Естествено, първата движеща сила. Разбира се. Започнеш, нали? Вече, особено като влезеш в определена възраст и е речено сторено, при появата на вторичните полови белези, т.е. окосмяването, пуснах Бакен Банд. Което пак беше много смешно, защото модата беше тип Джейсън Донован, нали, тук буквално бръснати остане само едно бритонче, аз представи сме с тия Бакен Банд. Пак черната овца на училище, пак за присмех. Обаче някак се удържах, въобще не ми пукаше. А с мацките потръгнали с баките? Не, момчетата успях всички да ги направя Елвисови фенове покрай мене, нали, толкова ги запалих. За съжаление, почти до последната година, така с нежния пол, много трудно се получаваха нещата. Което остана така за остана непроменено. И затова до ден днешен повече имам фенове, отколкото фенки, въпреки че няма нищо, нали, зад това, нали, като сексуален контекст. Момчетата повече ме се кефе, защото са по-интелигентни. Хайде! Днеска гледах Иво Сиромахов, който всъщност разказа, че точно започнал да пише разкази, защото в някакъв момент усетил, че през тия разкази започва да размива момичетата и това вече води до... когато разсмееш... Или консумация на тая любов. Висша форма на доверие. Да. Всичко друго да направиш, ама ако не мога да я разсмееш, за нещо не става работа. Аз поне от към разсмиване го докарвам. Още с появата ми и ги разсмивам. Хайде, моля ти. И един смях. Добре, как така... На всички. На здраве. Добре, как така ти в по-късни години започваш да пееш, а в един момент на 22 вече печелиш този конкурс за двойници и то в Америка? На по-късни години говорим 6-ти клас, вече 7-ми. Тогава започна активно да пееш. Да, първата ми песен, която така се осмелих да изпея, беше пред сестра ми една вечер, сме си легнали, аз викам сега на коляно до леглото и викам, отпусни се, сега ще изпея Love Me Tender. И тя беше първата, която ме окуражи, после естествено и родителите ми. Да, много хубаво, пей си там за кеф, нали, забавляй се, обаче там науката, нали, трябва да се работи. Както много често в провинцията, като по-малък приотивам при баба. Бабе, аз пропях, нали, пея такова. Браво, бабе, много хубаво. А какво работите? Това работи. И как така това? Пропях аз вече актови зали, там проявих се, почна така да тръгват нещата, нали, не с някакъв голям успех, защото аз никога не съм бил, между другото, модерен, за добро или за лошо. Елвис ми даде много и аз, нали, задобрях, сега мога да кажа вече, че наистина съм признат в цял свят, но никога, откак съм почнал до сега, не е бил така, нали, тотално актуален, за да печеля, нали, някакви маси. Може да се каже, че по-скоро е едно бутиково, аз затова така се кръстих сега е шоуто, нали, да се върнем на него, бутиково винтидж шоу, защото то е много профилирано, много тясно и фактически по този начин отсявам точно хората, които са ми необходими. Точно така. То не е масово, не е като примерно някои други стилове, които заливат цялата държава. Просто и между другото мен това ме урежда. Аз никога не съм държал да бъда такъв, нали, масов. По-добре да са шепичка, но да са правилни. Шепичка, но да са моите хора. Да. Те са шепичка, имам към 5 фена, всички познавам лично. Знаем си рождени дни, всичко честитим си. И така. Как се стига до Америка? Това е село някой американец да дойде в селото на Валя Балканска и да спечели... Да излезе от хайдут. Да. Ами на кръставичари, краставици... Точно.
те по-скоро според мен се умилиха, им стана много интересно, защото някакво младо момче с толкова много хъс и желание просто гори, изпълнява, нали. Не е лошо нещата, но реално погледнато аз си давам сметка, че сега след всичките тия години съм къде по-добър. Сега, ако отида да го направя, ще съм 1000 пъти по... Ти тогава си спечелил младия? Да. Тогава младия. Да. И просто горях в това. Те дори не знаеха откъде идвам. Казвам България. Тя Боливия, бе, викам, Европа е тако. Единствен европеец тогава имаше едно момче от Израел, което дойде с баки с пиргина и такива. Повечето бяха американци в най-тежкия му период, дето даже той Елвис не е бил толкова дебел, колкото бяха те по 180 килайни прасета. И фактически те повечето бяха възрастни дами, които идваха там и като ме видяха един такъв миличък, аз ги прегръщам, радвам им се такова. Имам чувството, че освен всичко друго, така просто много им бръкнах в сърчицата и те гласуваха за мен. Така. Добре, но как отида до там? То вече е демокрация. То беше демокрация, но буквално от 2 години към третата отиваш от как е паднал комунизма и трябва така, че в България почти за тия години много малко се разбра, че е демокрация. То се беше деца вика още комунизъм. Именно как отиваш то в Америка? Хубаво е, че имаше редовен полет, което и сега го няма. Представи си, тогава имаше всеки понеделник и петък линия на БГА Балкан, София, Ню Йорк. И това едното, естествено беше пари, които не мога да си позволи всеки. Добре, че Чичо ми, който е тук във Варна, беше бизнесмен, тогава така изкарваше хубави пари и ми съдейства. Тогава билета беше в едната посока, само да речем 750 лева, което беше да речем една годишна заплата. Точно, да. И нямаше още интернет, той покрай фирмата му по факсове там разменяме, чакаш факса, браче, цяла нощ, понеже заради разликата Америка-България сме спали в офиса, за да може примерно 4 часа през нощта такъв идва факса, вече почва да пилка и ти... разказвам ги тия неща и сами аз разбирам какви неща са ни вълнували сега, ако направя един паралел с младите хора, които всичко им е на един клик разстояние. И като гледам моята дъщеря, която след всеки 5 минути вика, тате е скучно ми. Ами как няма ти е скучно? Като ти имаш всичко сега и веднага. Аз правил един запис, съм го чакал със седмици да дойде и съм се радвал като, какво да кажа, както сега тук факса да дойде. Точно така. И нещата, които ни костваха много време, всъщност ни караха да чувстваме някакво удовлетворение, нещо, че чакаш, нещо, че ти предстои. Именно. А сега, за съжаление, всичко е наготово. И... Когато всичко е толкова достъпно, губи цената си. Да, губи буквално. Моето дете сега ме пита, тате, прямо на тебе едно време, кое ти беше любимата игра или кое филм, че гледаш по телефона и към тази? Нещо не съм гледал по телефона. Гледах една жица, една дръжка, показвам и нашия телефон едно време такъв с шайбата. Тя се кокори, се чуе за какво става. Така, и трудно беше, но беше славно. Целият топ поход към Америка. И аз тогава не знаех добре английски и си бях взел един преводач и на него му плащахме да дойде, отидох, появих се там, успях да направя връзка с една съседка на Елвис, която буквално една ограда е живяла буквално до имението. Всяки ден се е катерила на оградата на една стълбичка и е наблюдавала Елвис, когато се там по-прави, той обичал да язди коне, примерно. Такива там из двора, такива картинг колички или пък такива голф колички. И както да е стана, са много близки, той за 16-ти рожден ден е подарил пръстен с рубин, после такова тя става така като групи към него там по турнетата е участвал, правила му снимки, показваме някакви огромни 5 албума с такива снимки, които само тя има, които му ги е правила лично. Невероятно. И тази жена буквално ме пое, разходиме до родното място, беше ме като гид 24 часа. Аз бях отишъл с едни скромни парички, които ако тя не ме беше поела да ми покаже всичко това, аз нямаше
да видя и частица. И просто бях много благословен с това приятелство. Да, наистина. Тя буквално искаше да ме осинови, толкова ме хареса. Обаче аз бях на 21, то до 18 може и така се изпуснах шанс за добро или за лошо. Да. Остава въпрос, че така видях много неща, запознаме с неговия пилот на самолета му, бодигардове, лелята му тогава. Всички тия хора, които вече са починали, аз тогава успях, буквално няма да я лъжа, ако кажа, че се превърнах в част от фамилията Пресли. Всеки ме прие като тяхно дете. Лелята, вика, ела тук, Леля, точно като тия селските добри женички, нали? Да. Колко ми причаш на Елвис, като беше младиче, какво ще хапнеш? Много, много. Просто Добре, Цецо, как една така? такава съдба, свързана Да. с него и просто всичко толкова се разви набързо и... Това от Велико Търново, цял живот расъл с Елвис и ти отиваш в къщата му. Да, Това е отивам. нереално. Отивам и на гроба му свещ, нали, там на това Candlelight Vigil, което то всяка година през август, когато е тая прословута Елвисова седмица, на 15 срещу 16, когато той е починал, се прави едно такова бдение със свещи, в което буквално е сложена така саунд система под всяко дръвче, храстче и такой целият град, все едно звучи негова музика от небесата, така направена и само едни хора по този булевард, който още преживее кръстен на Елвис Пресли, който се е буквално за влизане към къщата му, към портата и се затваря и многохилядна, последно аз като бяхме 15 000 души така с свещичките и лека по лека и всички влизат, оставят се свеща на гроба му, там поседяват малко, излизат, идват следващи. Велико. И това беше просто едно... аз поне съм супер вярващ и въобще не искам хората да си мислят, че Елвис съм го направил такъв идол, нали? Не, винаги, нали, Исус ме е на първо място. Но става въпрос, че това за феновете на Елвис, това докосване до гроба му да отидеш, все едно както за вярващите на Божи гроб. Точно Защото така. аз на Елвис съм ходил поне 2-3 пъти, сега мечтата ми е да отида някога на Божи гроб. Ето, примерно, жена ми е ходила, тя е хаджийка, аз не съм. И това е следващата стъпка. Така, и такива странни неща, много, много интересни. Имам и смешни случки около Елвис, нали, да не става такова прекалено романтично и малко, даже леко тъжно всичко това. Ама то е истина, то е част от пътя. То е част от пътя ми. Но пък ето сега една много смешна история, която пък ме връща в българската действителност. До сега летяхме в облаците, нали, колко всичко е розово. Обаче аз работя примерно при 12 години в Златни пясъци. Така. И правя Елвис трибют шоуто, но трябва, изведнъж ме се появява второ участие в Албена и аз няма как го изпусна, защото за готини кинти. Да, така. И обаче имам толеранс 15 минути, в които трябва да стигна и да съм на сцената буквално за следващото. И съм паркирал на Златни, пес всичко жестоко и аз викам буквално с костюма, се хвърлям в колата, отивам, спирам до сцената в Албена и скачам. И всичко точно тичам аз, костюма, едни пелерини се веят от всички балкони там, дето са излязли по чещи. Елвис, не, някакъв вече си, все едно си на Медисън Скуер Гарден. И отивам там, където беше паркирана колата. Няма, това е само някакъв ми казва, вика, Дори Пайка е дигна. И аз сега какво правя с костюма на Елвис, такова тръгвам да тичам за това, за наказателния паркинг, всякъде някакви фенове, може ли снимка, мога такова с някакъв груп, бе, моля ви се оставете тук под капи от всякъде. Голяма гротеска. Изведнъж се оказва, че това наказателен паркинг на другия край на Златни пясъци. Майка. Звъня на един приятел, веднага идва той с колата, караме, свират гуми, спираме пред кабинката и аз отивам такъв целият тук очила, пръстени, такова. Все едно това 3000 Miles to Graceland с това с Кевин Кос. И вече такъв запръхтян и отивам на това, където е прозорчето и гледам една голяма глава, нали, говорим за 2000-та година още тук, нали, с някакви хорески на някой се навел такъв и нещо пише и аз вече тропам тако и она се дига така леко и само 2-3 секунди гледа и не може да вземе решение и само вика, Пешо, ела да виж то как се облека.
И след малко дотърча някакъв младеж. Идва Пешо. Чичо, това е Цецо Елвис. Не знам какъв е, дай му кола. Да се Welcome. Welcome to България. Да. Това е разликата. Това дет говорихме семейство да Елвис, лелките там, дет ме боготворят и тук в собствената ти държава. Даже един собственик на заведение вика, да, бе, много си добър всичко, вика, обаче при теб, вика, има един проблем, вика, няма да имаш много работа тук, викам, що? Ами, вика, ти си българин, обаче не си българин. Защо? Ами, вика, уж си българин, пък, вика, правиш неща, които за нас са непонятни. Чужи, да. Вика, не си от нашите, вика, някак си чуж не идваш. Ето, то същото е с певци като Васко Петров, защото аз малко или много се слагам до него от гледна точка на това, че той цял живот, въпреки че пее какво ли не, той е един безумно талантлив и елитарен и просто така на световно ниво изпълнител. Но него обикновено такива тип новобогаташи, дето само и само да се покажат колко са велики, го канят не защото обичат музиката му, и не се ценят, да. Или я ценят, а за да покажат, ето ние сме толкова, нали, тук с Васко Петров. Аз де-факто сега, ако фана да правя, да речем, един стендап комеди и да се самореализирам. Ти тук направи половин. Което много ми се отда. Предполагам, че много повече хора ще привлека, защото тогава ще бъда много по-разбиран от масовата публика. Да. Но когато трябва да пея това, което аз обичам, винаги е едно с две острията, защото това, което ти обичаш, не е задължително да го обичат всички, а пък вече ако държиш на това всички те харесваш, тогава малко си продаваш душата, защото пееш това, което не обичаш, само за да бъдеш харесван, така че... В тая връзка Елвис хвърли ли сянка върху тебе? В смисъл, хората очакват от тебе единствено и само образа на Елвис или припознаха ли тебе, истинският тебе? Ами, много съм щастлив, че благодарение на медийните ми участия в разни реалитета и други, аз успявам да се покажа. Най-малкото, както вече го споменах, успях да ги привлека като човек. Да. Даже с колеги музиканти, като работим, примерно, казват, ние никога не те гледаме като Цецо, медийния там, който е от екрана. Нас това, което ни привлече, ни кефи в тебе човека Цецо, това, което си ти и вика, това е готиното. Така че аз по този начин успявам хората да ги привлека като личност. И оттам вече да слушат и твоята музика. И оттам вече да слушат моята музика. А Елвис никой не е хвърлял сянка. Тоест, аз държа много да кажа само това на една скоба, че не съм конска пац и не слушам в никакъв случай само Елвис. Дори на мене самия вече ме е писнал, нали? Аз денонощно съм го гледал и продължавам от време на време, поне съм свързан с всякакви световни сайтове. Често ми попадат неща, снимани от фенове, които са обработени. Сега и Бъс Лърман, който направи филма за Елвис, в момента намира такива стари концертни записи и ги преработваш, прави такъв документален филм за Елвис на турне. Точно ще вади такива невиждани кадри. Автентични кадри. Автентични, да. Страхотно ще бъде. Които се пречистват, дигитализират и фактически в един момент сигурно ще излезе на екран Елвис точно он тур, нали, с всичките му там бекстейдж неща, такова, което е уникално. Излизат такива неща, които си ги гледам и си кефа. Но минал съм като ученик през метал, през хард-рок, през всичките тия модерни неща, там Джордж Майкъл, Джексън, всичко съм слушал, Europe. Сега това шоу, което го правя, по-скоро представя тази цялата ера, в която Елвис е бил. Нека хората да не си мислят, че отиват на един трибют на Елвис, който правят, да речем на Слънчев бряг или някъде по курорте, което е стриктно за англичани. Те си го очакват. Там е стриктен трибют, нали, все едно гледаш концерт в Вегас на Елвис. А тук го правим даже с преобличане. Първо, нали, с Елвис костюм за по-автентично, правя няколко негови неща, след това правиме преобличане с нормални дрехи и се почва и Рей Чарлз, и Том Джонс, и Битълс, и просто правиме ретроспекция на тая ера. И съответно правиме една такава
визия, докато са се случвали тия велики неща по света, какво пък по същото време се е случвало в България. И правя то паралел само за да покажа на българите, че всичко, което сме правили и като кино, и като музика, действително по нещо не е отстъпвало като качество на Запад. Значи ти като слушаш един Емил Димитров или Борис Годжунов или там Георги Минчев, ти установяваш, че и като визия, и като пеене, и като сценично присъствие, те по нищо не са по-надолу. Да не говорим, че един Емил, той е бил и в Европа доста. Да, той е бил много признат. С Далида и така нататък. Така че засягаме едно намигване, правим в същия така, как да го кажа, в същите години, 60-те и 70-те, тук, примерно, на Георги Минчев, блажени години, Джули на Наринов, нещо на Емил, това. Правиме този лек паралел и накрая приключва. Искам да кажа, че програмата е разнообразна, просто засяга точно тая ера, защото след 70-те, вече 80-те идва диското, Ню Ефа, неща, които на мене не са ми близки, слушам ги, но не мога да ги изпълнявам като хората. И затова правя това време, което ми е най-близко като тембър и като усещане. Ти ли си автор на цялата концепция? Някой помогна ли ти? Заедно с съпругата ми го измислихме. Фактически тя даде умната идея да се наблегне и на българското. И на мен това много ми хареса, защото се оказа, че аз тия, специално Борис Годжунов и Емил Димитров, много ми пасват и като глас. Да. И да не говорим, че като дете бях влюбен в едно парче на Борис Годжунов и тук само ще мъкна, че на есен ще възкресим едно негово парче, което винаги ми е било любимо. Ще кажеш коя песента? И ще го в последствие ще го вкараме в шоуто. Това ще го правя регулярно, нали, любими мои песни. Да. С разрешение, естествено, на роднини. Ето, примерно на Борис Годжунов се свързах с автора, с цялото му семейство, там сина му и така всички ме подписаха. Много мило беше. Страхотно. За което им благодаря и предстои реализация. Нарочно няма да кажа парчето, за да може да бъде хем изненада, хем да не е някой да ми го открадне. Идеята. Добре, окей. А как си избрал музикантите? Мащабна продукция, много музиканти, голяма част от Funky Miracle ще свирят до вечера. Басиста ми, който е много готин пич, фактически ми помогна. Той даже съм го направил като шеф на бандата. Кой е той? Ивайло Георгиев, той е част. Сега ще кажа, че много смешно, но една група имаше на времето с авторска музика, група Sky. Тя даже беше, нали, медийна. Басиста, с който се запознах покрай летните ни ангажименти. Той с една група свири, аз си правя моите трибюти и така от дума на дума, дай да направим нещо, ала-бала. И той вика, не бяхме едно време група Sky с Пламен Денчев вътре, с този, който сега ни е барабанист, китариста Васко Василев. Въобще все някакви уникални музиканти, които в момента свирят в различни големи проекти. Да. Васко, неговия брат е свирил с Джон Лорд от Deep Purple. Funky Miracle, всеки знае колко талантливи Жорката и Влади. Невероятни. Пламен Денчев сега в момента е в всякакви различни проекти с Михаела Маринова, с Любо Киров. Да. За мен е чест, че успях да го хвана в някаква пролука да участва в нашия проект. В музикално отношение и като аранжименти, и като всичко мога да кажа, че на абсолютно световно ниво. Много хубаво. Нямам търпение да ги чуя, наистина. Мен като музикант това ми е най-интересната част. Заповядайте се покана абсолютно. Благодаря. Резервно. Чакам. И да не ме беше покана, пак ще да дойда. Ще го гръмнем. Още на влизане. Ами да, трябва си за настроение и за... Какво е да живееш с една жена повече от 20 години? И не само да работите заедно и тя някакъв вид шеф да ти се явява. Ами аз напоследък четох един вид, пак ще си пусна една ирония, нали? Извинявайте, може ли да бъдеш само приятел с една жена, без да правите любов, нали? Той казал, да, разбира се, казва се брак. Стига, моля те! Не може да е истина това. Ще пия вода. Не, просто айде, не бесно, по-редичко. Сменям рязко темата.
Сега истината е, че ние с моята жена сме наистина, ако тая песен две усмихнати хлапета цели в прах и дръскотини, абсолютно все едно е писана за нас. Малко или много в един такъв мегаполис се чувстваш заобиколен от много хора, всъщност сам. И открих тази сродна душичка, жена ми, в българската механа, където уикендите се изявявах с българската ми банда. Имах американска и българска. И работех, между другото, с брата на Стоян Ганев, който беше нашия външен министър. Неговият брат, музикант Юлиан Ганев. Клаверист, той пък абсолютна прилика с Пол Маккартни, любим негов певец, пееше Битълс с Елвис. С голям тандем сте били. Да. И там открих жена ми, тя дошла на специализация, там студентка в Нью-Йорк, завъртя се, понеже е страшно енергична. Тази жена трябва да изследва някоя лаборатория, как да направиш такъв естествен наркотик за енергия, защото тя притежава нещо, което нас се изумява. Темперамент, енергия постоянно и адски уверена, адски напориста и дето казват зад някакъв успял мъж, че седи силна жена, която го шутира отзад, важи с 200% за нашия тандем. Ето сега целият този проект. Първо, че идейно ми помогна за него. Второ, цялата организация, която правят примерно екип от хора. Тя като бивш професионален пиар и завършила полувишо пиар, абсолютно всичко завъртя сама. Неща, които аз даже не подозирам. Тя дори не ме натоварва да ми казва през какво минава, само казва, ти се готви творчески и това е, остави друго всичко за мен. Да. Имате детенце. На колко години е вече Виктория? Виктория, нашата победа, която е чакано дете минимум 10 години да се случи. Ние вече на 12 години. Та ето долу-горе. Ние направихме, между другото, тази година, март месец, 25 години сребърна сватба, май се води. Браво, поздравления. И така, герои сте. И продължаваме напред. Какво е да си родител на по-осъзната възраст вече? Ами страхотно е, единствено, че много по-бързо нервиче, прагът ти на такова, на търпимост е по-нисък и леко такъв един изнервен родител и милото ви дете се тате, ти си вечно нервен, към тате, всичко ме доса особено. Сега с тия такова, тя вече почва да става леко кисела тинейджърка и всичко е напукнали, знае какво ни дразни, точно така ни удря в раната, сипва сълчица и после, що съм бил нервен. И така. Аз сега много се дрази, като видя такъв някакъв нацупен тинейджър, който всичко му е криво. Тате, е скучно ми. Взимаше таблета, телефона, почват борби, боя, тя ходи на карате и съответно решава, че трябва да се изпробва всички кикове и удари върху майка си предимно от време на време. Към мене леко нецензурни думи се отправят и след като мине цялата тази буря и леко се успокоят нещата. Сега какво да правя? Викам, то друг живот няма. Да. След телефона и таблета няма живот, брат. Ви как сте живяли без такива неща? И сме оцелели. Да. И хора сме станали. Аз лично, може някой да мисли, че не е толкова. Аз палячо съм станал. Така ме определят хора. Я стига. Като каза, къде ги държиш всичките тези костюми? Имаш ли се стая гардеробна? Ами, много костюм, много нещо. Имам цял гардероб, защото те са, примерно, като почнеш 20 джъмпсюта, нали, към тях 10 кола, найде някой, примерно, мачват на два, макар че Елвис абсолютно за всеки костюм е имал отделен колан, който се поръчва допълнително от сайт в Англия или в Америка. Има само 2 места, които супер автентично идват. Леле. Оттам бутушки, бели или черни с токна, и те са тип такива боти. Да. Оттам очила, ако костюмът е с сребристи украчения, те трябва да са с сребърен фрейм. Ако е синкав с синкава плака или с кафеникъл, с розова, примерно 10 типа такива авиаторски очила, сигурно около 20-30 различни пръстена. Просто Елвис е от към детайли, атрибути, сигурно най-сложния за такова, защото там
има много детайл в цялата работа. Всичко е детайл. И всичко го поръчваш от чужбина? Всичко се поръчва от чужбина. Единствено ударих кьоралото, дет се казва, след дълго търсене. Моята шивачка Изабела Пепе, която е италианка, на времето шила костюми в Венеция за венецианския карнавал. И супер специалист и много лесно влезе в темата Елвис, защото съм пробвал с други шивачи, преди това нали, само от чужбина се изписваше. Викам, писна ми не заради друго, ми заради чакането. Искаш нещо по-бързо да стане, то едно чакане, такова. И най-накрая попадам на тази жена и буквално след втория, третия костюм, който ми направи, вече нещата станаха брутални. Да, браво. И вече мога да кажа, че от няколко години с нея, даже сега съм ми поръчал един нов там за турнето и така. И въобще вървят нещата, много детайли, много пространство заемат и тежат. Значи като се сложат кола на целият този костюм, пелерината, пръстени, очила, бутуши, сигурно едни 10 минимум килограма са отгоре. Добре, лятно време как го носиш така? Не ме питай. Но аз го използвам като все едно да ходя на фитнес или на сауна, защото един часов концерт с това всичкото върху тебе и понеже Елвис е бил дето казват, все едно имал вагарец в задника, т.е. спокойно не мога да седи като някакъв такъв и просто като тръгна да го смъквам, имам нужда от помощ, защото ме става втора кожа, тук всичко. Сигурно, неизбежно. Понякога туристите, когато се наредят на опашка, се снимат с мен, към хора, буквално ми е неудобно, защото те искат да ме прегръщат, да такова някой, ама ти си вир вода ми към мен. Да. Съжалявам, това е. Ти толкова в детайли го познаваш този човек и неговия живот, начина му на мислене, дори характера. Какво според те е общото между него и теб? Той е бил изключително добър човек и това, което имаме много общо, моя род като цяло, дядо ми, баща ми и така нататък, с него е, да речем, невероятното чувство за хумор. Той е бил един така душата на компанията. Постоянно майтапи, шегувал се, шеги за качки и е имал един такъв много бурен смях. Не, такъв, въобще не е издържал смеха си, когато дори на сцената нещо, ако го разсме. По тия неща се приличаме. Може малко нескромно да звучи щедростта му и обгрижването на хората около него, винаги да се чувстват добре. Разбира се, аз в много по-малки размери, заради разликата в финансовото ни състояние. Но ако имах неговите възможности, спокойно мога да кажа, че щяхме да сме едно към раздаване, защото аз съм го установил от ранна възраст, че много по-щастлив ме прави даването, отколкото вземането. Да направиш някой щастлив, да се кеф. Елвис, Том Джонс и там тия всички са като едни пионери, да речем революционери, доли бих казал, като Ботев и Левски, заради които днеска имаме свободата. Точно така бих казал. Благодаря на тях сега имаме всичката тая музика, защото те са се преборили да тръгнат нещата в този колко хубав финал. Път. И аз обичам да казвам на младите да ценят авторитетите, защото музика е имало много преди тях и ще има. Да. Но за да се слуша това, за да имаме това богатство, особено любимите години, там 70-те, 80-те години, имало хора, които са се трудили и са направили това като своя революция и кауза. Понеже много хора ме питат, добре, ти цял живот ли ще си имитатор? Само да им кажа, че имам 3 албума с авторска музика. Само ще дам пример, че 2005-та с Deep Zone Project бяхме първата българска група, която стигна до MTV. В редовната им програма се въртеше парчето "Това е хит". С дуетната ми половинка Даниела Златанова стигнахме до финала на Евровизия, която Совка Маринова влезе. Имахме просто мал шанса да им бъдат допуснати поп-фолк изпълнителки, просто с тях нямаше как да се преборим. И много други неща, които съм постигнал. Веднага след като се върнах, едно парче "Лунна магия" много се въртя по БГ Радио, Бог да простя на Мария Тонкова, когато беше жива.
Просто медиите не винаги въртят всичко. Има си една селекция от хора, които аз страшно уважавам, но смятам, че ние малко сме ощетени от медиите. Точно така. И това искам така, че ако не е стигнало до техните уши нещо мое авторско, просто да чукнат в YouTube на Цецо Елвиса и ще видят много клипове, много песни и ако нещо им хареса, нека да бъде специално поздрав за тях. В описанието ще оставим всичките ти мрежи, така че ще има директни линкове към тях. Благодаря, успех, нямам търпение за до вечера, а на вас за следващия път. Чао!